Псалом 14. За първия певец. Давидов псалом. Безумният рече в сърцето си: няма Бог. Поквариха се. Извършиха омразни дела. Няма кой да прави добро. Господ надникна от небесата над човешките чада, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всички се отбиха от пътя, заедно се развратиха. Няма кой да прави добро, няма ни един. Без разум ли са всички, които беззаконстват, които изпояждат людите ми, както ядат хляб, и не призовават Господа? Затова ще ги нападне голям страх, защото Бог е в поколението на праведните. Посрамихте намеренията на бедния. Господ обаче му е прибежище. Дано дойде от Сион избавление на Израиля. Когато Господ върне своите люди от плен, тогава ще се зарадва Яков, ще се развесели Израил.